Здравейте, приятели! Не забравяйте да се абонирате за канала, за да ме подкрепите. Днес ще ви разкажа за друга версия на покривна система с вграден улук. Този обект беше сложен от факта, че се намира на 5-ти етаж, а на 4-ти етаж покривът на балкона стърчеше на 2 метра напред, което създаваше трудности при издигането на система на 5-ти етаж. Но ние се справихме и с тази задача. Ширината на този балкон беше 9,60 и на 1,20 стърчеше напред. Той се състоеше от две части и нашата задача беше да направим солиден покрив. Затова трябваше да вземем точните размери, за да създадем точен разрез на материала с правилния наклон от 5% върху програмата. Желанието на клиента беше да покрием покрива с сендвич панел, тъй като стъклото трябва да се мие често. Нали знаете как стават нещата. В това съоръжение инсталирахме стилен сендвич панел от 30 мм дебелината, тъй като системата е проектирана така да монтира стъкло с двоен стъклопакет до 30 мм. Разбира се, може да мислите, че покривът ще тече, но това не е така. Ако сте обърнали внимание, цялата система се състои от гумиран уплътнител и панелът се притиска отгоре с гумиран затягащи капачки. Не за първи път го направих, говоря си от опит. Задната част на покрива, която е непосредствена близост до стената на къщата и основния покрив на къщата, беше инсталирана по такъв начин, че керамидите на основния покрив да лежат върху системата, която инсталирахме ние, така че всичко да е херметично. Инсталирана е и уплътнителна гума, така че водата от наклонения дъжд да не попадне на балкона. Проектът е направен успешно и подготвен за инсталиране на системата хармоника, която ще я слагаме след това. Ето, както виждате, хора, как беше направен този покрив. И клиентът доволен се остана, и ние сме доволни. Значи, какво да ви кажа? Ако стане някакъв въпрос за този покрив или за тази система, в шапка на профила оставих си своя номер. Обръщай се, ще ви кажем, ще ви подскажем. Хубав ден, да сте живи и здрави!